Здравейте хора, аз съм пак аз, Анджи, това е моят канал Анджи Про. Днес ще правим пижамено парти с сестра ми по сестърински начин и ще ходим до мол галерия. Нека да се оправяме за там. Елате с мене. Готови сме и нека да тръгваме. Ще се видим в колата. Сега пътуваме към мола и сме до Мол Плаза. След 1-2 минути сме в Мол Галерия. Хора, вече сме пред Мол Галерия и ще влизаме в Лили. Хора, вижте какво паднах направо. Без патруле на върха тази година, затова нека да продължаваме в Лилито. Хора, влизаме вътре, лата в мене. Сега ще ви покажа. Хора, хвърнем алармата, направо ми закликваха очите, но сега има много хубави разнообразия. Аз един път бях взела тази маска, уникална е, обаче няма да взимам тази маска. Те пък са много големи. Мисля, че знам коя да вземам, а не я виждам за сега. Хора, отивам на касата да плащам ето тази маска. Изглежда много кют. И сега отивам да плащам. Ще се видим, когато съм извън магазина. Хора, сега отиваме до Тернор да търсим пижами. И после ще отидем до Озон и чак тогава ще отидем до Пепко. Анче, и там е Озона, можем първо тук да прескочим. Тук не може да се снима, затова ще говоря много тихо. Има смокинг спонжа Боб. Хора, отиваме към Теранова. Теранова. Да, не мога да казвам. Хора, няма нощниците, които търсим, но ще отидем в друг магазин. Хора, отиваме към Ню Йорк да търсим нощниците и после отиваме до Пепко и след това отиваме при нощниците, където наистина търсим и после отиваме да ядем. Ето го Ню Йорк. Тук са Hello Kitty нощниците. Ето това е за 26 лева. Това е за 34,90. Затова ще отидем първо до другите магазини и ще си помислим накрая. Хора, вече сме пред Пепка и сега ще търсим за нощници и ще видим за още сладки неща. Хора, вижте, има Майклин и аз мразя с Клин. Затова няма от тук да взимаме нощници, че да разглеждаме по-яките неща. Хора, знаете ли какво? Ще взема тия две неща, за да целя сестра ми. О, но! Затова ще вземем по едно за рисуване. Ще вземем тези две неща и ще правим изненада за вас, но имам едно предизвикателство за вас. Само да остава. Хора, ето тук ще излезе победителят за теб, Андрея. Благодаря ти, че си направила всичките неща, които трябва. Но сега другите хора, всъщност и те са го искали. Затова ще ви вземем този химикал и този тефтер. Моля ви, ако искате да спечелите този много сладък giveaway, ще го кажем на другото видео, ще трябва да се абонирате за канала, да оставите по един лайк на това видео и да напишете коментар. Картина от видеото е по-добра за платната, защото ще правим чалендж с картини. Затова моля ви, направете го и ще спечелите един от вас ще спечели тези две неща. Много са сладки
Сега нека да отиваме към касата. Това е покупката от Пепко и вътре вашия giveaway. И нека сега да тръгваме към хауса. Хора, пред хауса сме ето. И сега ще разгледаме ножиците. Като гледаме има и намаление. Я! Хора, тук ножниците са много скъпи. Хора, сега отиваме към Кропа, защото виждаме, че има до 50% намаление за много яки ножници. Хора, и в Кропа беше уникално скъпо. Да, не е уникално, беше по-евтино от миналия магазин, но сега отиваме да дадем и после отиваме да разглеждаме още магазини за ножници. Ако не намерим по-евтини, да вземем онея на Hello Kitty от Ню Йоркъра. Хора, мисля да си купя тази ножница. Ще пробвам друга. Хора, това съм аз. Хора, другите ще взема. Вижте ли краката? Хора, ще си взема пижамата на Pom Pier. Това е жълтичкото, не на Сима Мауър. Аз няма да се взема нищо. Защото са и малки. Ха-ха, сайк. Отиваме да плащаме. Хора, нищо не си купих от тъй, че не може да беше 100 лева там. Купи! Ето я, вътре. Сега отиваме да ядем. Хора, пред Хесбургера сме. Срамежлива. Хора, сега със сестра ми ще дадем Хесбургер. Уа! Вижте вкусните О, но, картофи. Вижте бургера. Хора, когато вече си отворим храните и стигнат, пак ще се видим, докато си правим чирс. Cheers! Ще ходим в резерва. Айде, лад сме. Хора, сега ще влезем в резерва. Елат сме. Хора, нямаше тук нищо, защото сестра ми се пак не е бебе. Пак е доста скъпичко. Една нощница е 29 лева. А това отиваме до Ню Йоркъра, сестра ми да вземе ножницата на Hello Kitty, затова е лад сме. Хора, сестра ми си купи една Hello Kitty ножница, не на Hello Kitty, извинете, на много сладки панделки, само долница, ама само че сега отиваме към Пепко да купим болница и след това ще тръгваме, затова ще се видим вкъщи. Хора, сега сме вкъщи и сега ще анбокснем покъмките. Да, Сега първото нещо е от търбата от Петко. от търбата от Пепко. Да, аз сега ще ви покажа първо. Значи купихме тези 4 платна. Ще ви покажем днеска вечерта, като сме вече с пижамите. Ще правим едни предизвикателства с тях и така че гледайте до края. Не, ви казахме по-рано на клипчето, ма дали си спомняте, аз сега взех един нърв, където ще целя сестра ми, даже сега ще го отворя. Да, първо ето как изглежда. Хора, сега ще отрежа нърфа. Аз през това време ще покажа нещата от Лили. Купихме си 2 маски за лице. Ето как изглеждат. И тя ще ги направим вечерта. Да, ето Анджел вече отвори нърфа.
И сега ще Това ще стане голямо целене с разпилена. О, да. Вечерта гледайте за предизвикателството, което ще правим. Да. И купихме две лепила, защото ще залепяме снимчета. Сега ще покажа как. Вижте как работи нърфа. Сега Лина няма нищо да показва, защото трябва да оцеля. Ей, тук има две места за стрелички. Не, няма, това не е с... бе, да. Да си ги взимаш, ако правиш битка, както сега ще направя с Лина. Лина, отивай. Не, ей там, отивай. Отивай, ей там. Хора, сега гледайте. Хора, сега ще оцеля със страни. О, но! It's cringy! Болеше! Хора, това въобще не болеше. Добре, нека да... Анджел сега ще ви припомни за гивъуе, който сме... Това е от миналия път. Андре, ти ще го получиш другата седмица. Лина ще го предоставим. Точно така. А пък За следващия път за следващия път вземе ето тази химикалка за вас. с пиленце. С пиленце. И също С така... гума ак. И също така ето този тефтер. Сега ще го покажа първата страница. Първата страница е тук, можете да се напишете името. Ние ще направим автографи. Автографи от нас двете. Това очаквайте ето тези две неща. И правилата Казвам, бяха, трябва да лайкнете видеото, да се сабскрайбнете. и да напишете коя картина, където ще правим с платната е по-хубава, защото на всеки 5 минути, ще имаме 15 минути да го направим, на всеки 5 минути си сменяме картината. Точно така. Така да продължаваме нататък с унбоксването. Нека първо, Лена, това ще е за десерт. Добре. Аз така купих се една просто бяла тениска пепко. Защото ще отцветявам днеска. И да, ето я. Къде е доматана? Карай голяма работа. И си купих ето тази долничка. Вижте я! На 16 лева. С пандълки от Нью Йоркъра. Добре. И последното нещо. Давай. Така и последното нещо е... Я! Това нещо на Pom Pier. И сега тя ще го облече. Така че... За това беше магия. Кога сме да го преоблечеш? Еми... Ти си магиосник. Аз съм магиосник. Виждате го колко е сладка! Вижте, ето така има помпампир. И качулката. Добре хора, после ще се видим след малко. Чао! Когато стане тъмно и ще се преоблечем така напълно с двете станащи нощници новите. Аз ще само да ви покажа. И ще тестваме всички неща! Бам! Хора, сега ще отидем в стаята на сестра ми, да видим сестра ми дали се е облякала новата нощница. От с мен. Лина! Оправена ли си? Да, ето ме нощница. Нека да започваме пижаменото парти по начина на сестри. Айде. А пък аз съм с новата нощница също. Хора, ето ги платната. Ето ги боите, които ще използваме. Ето сложихме ги на един лист, защото нямаме специално за където да ги слагаме. Да, Ето- защото стана прибава последния път. Да, и ето това. И ето това са четките с вода. И ето го статива. Така да е. Ето сега Анчо ще ги отворим. Тай, не гледай. Беби, късай. Бейби, късай! Хора, нека да започваме. Хора, сега ще ви кажем какво сме измислили. Значи, за двете имаме 4 платна. Но ние ще За ползваме двете две. имаме така. Ще настроим на сестра ми телефона. Гринч. Таймер ще таймер настроим за 5 минути. И ще използваме 15 минути. На всеки 5 минути сменяме картините. Ама айде 20, за да може 10 за тебе, 10 за мене. 10 за мен и 10 за тебе. Не, 20 за мен и 20 за тебе, така става. А, Защото не. едно и също време го правим. Какво? Еми, нали, аз рисувам докато и ти рисуваш, после ги сменяме.
Аз съм Значи за... 10 минути. Окей, айде. И така да хора, нека да настроим таймера. Да. Мале, не знам Анджо ако ще нарисува. И за как ще го довърша. 20 минути. Напред за сега 5 минути. Да, така. Чекайте. Анджо, ето тук, ето четките. Да. Ето ги цветовете. Окей, хора, започваме. Хора, аз ще рисувам това и тук горе ще ви излезе. Добре. Това ще е много по-тъпо. Аз даже не знам какво ще рисувам. Тъй че, окей, 1, 2, 3, старт. Толкова се твърди. Знам. Бе, хора, нямам си на представа какво ще нарисувам. Анджи, имаш тафтив, може да го ползваш. Хора, много съм зле да се сложим оранжево. Анджи, по-бързо, бе! Спри 5 минути! И не, няма да спра. Бе, аз вече се сетих какво да нарисувам. Анджи, няма да гледаш. Що е? Зато това изненада. Ако трябва да се отдалечи малко, за да не гледаш. Хора, вие сигурно виждате какво рисувам, но след тая. Анджо, ти няма да гледаш. Добре. Да, Анджо може да ползва статива, нали знаеш? Не ми е удобен. Аз ползвам само когато съм права, но сега хората трябва да ме виждат. Защото моят телефон е гачи скъртания. Хора. Сега го сложим върху Drink Elephant ми. Иначе с солта и с другите неща не стана. Значи днеска хора ви казвам на мола. Това ще ви казвам. 4 часа стояхме. Значи не само това. Значи по едно време излизаме от резервда и по едно време аз нали си мяткам там турбата и изведнъж ще удрям Анджо с нея. И така. Жико. Може да не е смешно, но трябваше да видите в реалния живот как изглеждаше. Да, не щяхте да се насерете от смех. Да. Все пак я. Дали хора, връщаме се след като минат 2-3 минути. Хора, вижте какво нарисувах. Анджо, не да гледаш. Нищо за сега. Аз какво съм нарисувала? Остави ми четката! Чайте. 1 минута и 30. 1 минута и 30. Анджо! Гуми трябва да нарисувам. Насигурно трябва да се накачу гуми. Гуми? Да. Гуми бе. Ще я разгадаеш. Може да става много сладко. Анджо ви казвам 100% ще го съсипе. 100% по някакъв начин ще го съсипе. На 100% ще се моето. Добре, изсъхна. Значи, колко време? Ай, 4 секунди. О, ужас. Мога да ти кажа честно, аз не се притеснявам какво рисувам в момента и колко време имам. Аз се притеснявам ти как ще го нарисуваш. А защо не си съзнала, бе? Тук не става, чакайте, хора, не мога да го правя. Анджо, внимай да ми капиш. Сега се връщам, хора. Хора, не мога. Страни пак е на някъде, само спи. О, не. О, шут. Добре. Хора, сестра ми са. Значи, ето това, което аз успях да нарисувам. Анче, ти какво Моето успя? стана същото, само че сложиха ни гуми просто. Не, брада. Чакай сега да си ги разменим. Ето, Анче, заповяда. Хора, после ще има втори рун, защото има още 2 пладна. Чакай да начина. Значи, хора, пускаме още 5 минути. И 1, 2, 3, старт. Старт. Вай, знам какво да нарисувам. Няма да е много гадна, аз няма да съм гадна сестра, но все пак. Ще нарисувам нещо, което би трябвало навсякъде да го има. Анжо, не ме гледай. И ти мене. Познам Ескимос така. Аз съм ескимос, ма. Как да ме така го казваш? Аз не съм бяла, като да не казвам какво. Ескимос. Не е смешно. Така да е. Хора, връщам се след малко. Вай, хора, но в момента... Направо ще съм... Анджо, ай се смееш. Ще умрете от смях.
бях. Ето това е моето. Няма да показвам моето, защото гледам шкули. Аз сигурна, че 100% най-гадното нещо на земята, но какво да направя? Ох, така хубаво си рисувам, без никой да ме часка. Voi, ако ще убия, кое е нещо ужасно? Що набия? Аз ти ще го признам. Сега виж какво ще направя. Много сладко даже. Отравя това на цвят. Сега гледайте какво ще направя. Оли, направи очи! Аз не искам да си го... Ой, чакайте. Лина, каква такса? Стига, гледа. О, добре, аз тогава ще направя. По принцип, изобщо не обичам да показвам в видеята на сестра си, но трябваше този път, за да мога да отмъща от предния път. И го гледайте, ако не сте го гледали. Така че... Така че... Много беше смешна реакцията, когда правеше... Една минута. Хора, и сега се връщаме. Хора, още 50 секунди, сега ще видите какъв мастер-пи ще направя. Трябва да видите, моя направо ще се пукнете от смех. Сега че ви да смеся това с това. Видим какво ще се получи. Точно това, което ми трябва. Ти правиш говно. Ти ме копираш. Ей, аз дори не знам какво е. Добре, тогава ще направиш тогава нещо. Я може ли по-тънката четка? Аджа! Вой, уже сложно 8 секунди. Дай тънката четка. Нали знаеш, че има още един рунд? Стига. Това говно не се получи. Хора! Аз ще ви кажа, аз... Вижте, аз го направих. Добре, хора, сега си ги продължавам. Виж това. Вижте, това е малко гъста, не е гръд. Ягодката ми. Ма виж какво хипи съм направил. Добре, дай си ги разменим. Още един рунд и после... Това. Добре, хора, започваме 3-2-1 старт. Сега как да си го поправя той? Чакайте да си помисля малко. Понеже... Тя ми го е направил като за световната. Еми, все пак правим война. Скайблю. Обичам да рисувам с дебели четки, понеже съм много satisfying, не знам. Поне аз така ги намирам. Хора, аз мога да го поправя много лесно. Yes, queen. Period. Добре, хора, след малко се връщаме. Защо каза? Хора, аз моите си го направих. Тя ми покрива. Тут стръца. Не знам как се казва. Ето, така. Хора, не мога да и закрия лайното. Хора, по-здраве! Че стига. То не става. Взимам това тъмно синя, какво става. Направо го съсипах. Често. Лина направо го направи на говно. Опа! Аджо! То, всъщност не е на се говно, но... Айде да не влизаме чак толкова. Ей, сега ще намацам нощницата и ще видиш, че... Аз ще кажа на мама. Сам на мама му да казваш. Да, аз съм на мама кукичето. Хора. Нямам думи. Хора, ами ще... Благодаря ви, направо сте уникални. И благодаря за 126 абоната. Уникални сте. Love you. Хора, имаме около 20 секунди в момента. Хора, аз... Махнах краката на Анджел, понеже са като клички. И ето това ми. О, не, сумката ми е ужасно.
Моята стана уникална. Да, ама физиономията е топ-топ. О, аз сега ще оправя. Хора! Още 3 секунди. 3, 2, 1. Да, ето. Айде. Анджи, стоп! Дигай ръцете. Не, Анджула! Анджула нямаше право. Нямаше право. Ето хора, това са крайните резултати. Кое е по-добре? Значи напишете Пишете в коментарите. коментарите и ще спечелите гивоя. О, да. И ще видим. Я да видя твоята. Хора, моето е по-хубаво. Я твоята да видя. Тум са. Тралалили, тралала. Не бе, той е тралалело, тралала. Добре, хора, до после сега ще чистим масата. Да. Хора, съжалявам, че ще го кажа, но за жалост ще трябва да се сбогувате с Лина Стоилова. Чакай. Кажете и довиждане. Хора, това беше майтап. Хора, сега ще правим шоуто на талантите с сестра ми. Сега ще танцам. Уяй. Дай сега, дай бързо! Анджела тук си пива, аз се опитвам да си избера музиката. Така ли, Лина? Така ли? Още едно нещо за гивоя. Трябва да напишете коментар кой е спечелил и тук в нашото шоу на ужасите. Благодаря. Айде да започваме. Хора, сега ще снимаме как и танцуваме Just Dance! Хора, започваме. Аз съм жълт. Acompáñame, la noche tengo que arrestarte porque si no me quito. Tienes criminality, pero te doy fatality. Vivete la película, son más. Échale pa'lante y pa' atrás. Ese party, tira tu paso, no lo pares. Далачи! Не можах. Хора, това беше от нас. Just Dance. Да. Хора, сега ще спрем. Скъсах маската. Маските! Какво мазно! Хора, вижте какво става така. Казвам ми като бебешки гъсе. Става шоу за музиканти. И Винаги да вървам на чопи. Хора, когато сме готови с
тях ще ви покажем резултата. Ужасно е! Чао, до после! Хора, ще стоим с маските до 8,6, сега 8. Една. Не, 8 е. 8, да. Айде. Ще видим когато сме готови. Хора, сега ще ги сваляме. 3, 2, 1. Бебешка тъпе! Вижте, хора. Това нямам пъпка. Нямам. Оляля. Все едно пипам бебешко дупе. Хора, сега това ми е било устата. Мои си ръката, ма. Добре, хора, чао, до после. Хора, сестра ми слага и на майка ми маска за лице. И аз си пия моят милкшейк, където видяхте на шорта ми. Всъщност е уникален. Хора, имам тези бисквити, сега ще ги отворя. И ще гледаме един филм, който е един от най-хубавите. Вижте го е там. Следващото беше този плътник. И да не забравя, лайкнете се за видеото, абонирайте се за канала и, моля ви, искам 130 абоната. Затова, ако забравихте гивове, върнете се от начало и ако искате го пратете на ваши приятели, за да гледате, да забавлявате. Чао от мен!